Обичаи и занаяти. Селският каменен дувар е неудържимо привлекателен за градските хора с автентичния си чар. Направата му изисква майсторлък. Майсторите на изчезващия занаят на сухата зидария стават все по-малобройни. Затова и старият майстор от село Карпачево е тревожен, че няма на кого да го предаде. Събрали се малки моми да играят по тревица. Събрали се малки моми, върболе, върбо, върбицеле. Да играят по тревица, върболе, върбицеле. Върболе, върбицеле, върболе, върбицеле. Върболе, върболе. Тихом дума, ясна не да, тихом дума, ясна не да, тихом дума, ясна не да, ясна не да, тихом дума, ясна не да, ясна не да, тихом дума, ясна не да, ясна не да, тихом дума. Ей ви бази малки моми, ей ви бази малки моми, поиграйте по тревица. Друг един местен занаят, коларството, вече е почти изчезнал. Помните ли безсмъртния разказ на Йовков, песента на колелата? През прозорците, като роса на топъл дъжд, нахлуват звънливите звуци на колелата. Прогърмяват надолу по нанадолнището, млъкват пак за малко и най-после, излязла на равното, каруцата тръгва бавно и запява. Тия чиличени звуци, които звънтят в нощта, разхвърчават се изпод колелата и летят като бели птици. Старият майстор извайва каруцата от първичния до последния елемент. Но колелата се правят най-сложно. Те са най-деликатната част. Върху тях пада тежеста и най-лесно се трушат. Затова и там се иска най-голям майсторлък. Традиционен славянски поминък било пчеларството, още преди създаването на българската държава. В този край занаятът за отглеждането на пчели е жив и ревностно пазен. По своите ароматни и вкусови качества медът превъзхожда дори европейските стандарти. Майсторите вярват, че това е наука и за да овладееш тънкостите се иска голямо търпение и любов към пчелите. И макар старите занаяти постепенно да отмират, не секва веселието на селския събор. То увлича всички, и малки, и големи се ловят на хорото и неуморно се веселят чак до мрак. Живата традиция на празника озарява селото. Облечени в китни народни носии, хората от летнишко изпълняват ритуалите на Лазарица и Великден със светли чувства.